Работата са си я поделили. Единият от тях, Денислав, се занимава с менеджмента. Другият, Борислав, е в село Вратца, Кюстендилско, където е стопанството за гъби и кладница. Къде ви намираме? Мен намирате в моя дом, в София. На път съм за доставки след малко. Аз съм по търговската част повече. Аз се намирам в нашия двор, село Вратца, област Кюстендил, където тук сме разположени на производствените помещения и наглеждам реколтата. И двамата са по на 25 години. Шегуват се, че няколко минути ги далели от това да са различни зодии. Дева сме на границата, ако един беше роден преди полунощ, другия след полунощ, щяхме да сме различна зодия даже. И аз съм по-големия. Брат ми започнахме ферма за гъби преди около 4 години. Всичко беше като на шега. Случайно ми попадна в интернет едно видео как се култивират гъби. И аз винаги от малък съм имал страст към гъбите. И по този начин я преоткрих, направих опити. Поръчах си посадъчен материал, посадих първите си гъби, експерименти. И проучих нещата много хубаво. При което се оказа, че това може да бъде много хубав занаят, бизнес и като цяло нещо много ценно, което да се прави. И почти без никакви средства поставихме основите на нашата ферма. Всичко това са творили двамата близнаци стъпка по стъпка с лични средства и кредити от банка. За мен е как започва един човек да научава какво трябва да прави на тази крехка възраст. Ами винаги е трудно, луташ се, но когато намериш това, което ти се прави наистина, чрез вътрешна тръпка усещаш, че това е нещо, което трябва да се занимаваш. Има едно наистина задоволство, когато съзърцаваш нещо, което си направил. Аз, примерно, началото ме грабна факта, че създавах нещо от ръцете си, че примерно правя някоя маса или някоя врата и после седя отстрани и я гледам и се радвам. И това е за мене. То някакси случайно стана това. Като цяло нямал съм тези представи в по-ранния си живот, но общо взето обстоятелствата ни създадоха така, че това да е нещо лесно достъпно за нас. Обстоятелствата, че имаме земя, че имаме къде да започнем всичко това. Ние сме дълбоко вкоренени с селото, още от малки тук сме прекарвали летата и това за нас ни доставя удоволствие. Изключително съм благодарен на нашите деди, че са се наместили в това прекрасно място, планинско село Вратца, където се чувствам, само тук се чувствам у дома си. И както са казали старите хора, със сигурност земята не бих я продал никога. Нашата земя е горе-долу около 10 на декара, но от които е ние дворът, дърветата, овощните градини, къщата и така нататък. Парчето, което ние използваме, е около 2 декара. Но голям проблем е инфраструктурата като цяло. Гъбопроизводството изисква много-много инфраструктура, пътища, складове, които нямахме и впоследствие създадохме. След много несполучливи опити, много четене и всякакви експерименти, намерили правилния път. Като цяло не знаехме, че ще е толкова предизвикателно, но и да знаехме, пак щях да направим същият избор. Разчитаме на собствените си умения и усилия. Да, трудно е. Много по-лесно щеше да имаме помощ от държавата, както в Полша, например, там те получават субсидия за всеки килограм изкарана продукция. Поради което тяхното производство е скочило с стотици проценти за последните години. Тук в България нямаме, гъбопроизводителите не се радват на никаква помощ, а даже напротив, изискванията към всички, които произвеждат храна, стават все по-високи, докато няма адекватна подкрепа към българския стопанин. Първата си реколта от гъби
Борислав и Денислав получили през 2016 година. Днес правят доставки за Кюстендил, Благоевград, Перник и София. Има недостатък на гъба и пласирането на продукцията се оказва лесно постижимо за по-предприемчивите производители. Нищо, че ежедневието им е натоварено, не се оплакват. И с течение на времето разбират, че земеделието е голямо предизвикателство, което не биха заменили с нищо друго.